Да. Апартамент. Люлин! Не мога да си го позволя. Лукойл. Купувам. Енергото. Сталин. О, вие ставате кмет на Варна. Честито отивате в затвора. Ама как така? Идвам с момчетата. Здравейте, ще искам едно кафе. Те кафето е! Той ще ти запаля кафето е! Никакво кафе, госпожо, при положение, че се държите толкова грубо. Аз съм супер учтива, но не раз... Ще измъча вас всички дай кафето е! Какво ви е милото? Не вижте, че крещите като гламава. Аз съм изключително мил човек и не разбирам защо така ми говорите. Ще те запаля дай кафето е! Ами, вие като се научите да се държите нормално, тогава ще ви направя кафе. Моля ви се, просто искам едно кафе и да си ходя. Е, сега го